Успоредно с извършването на текущите ремонти по улиците в Разград, които се наложиха след зимния сезон, от общината предприеха действия във връзка с предстоящи рехабилитации на пътни отсечки и други инфраструктурни обекти. Вече е обявена обществена поръчка с обща прогнозна стойност от близо 540 000 лева за извършване на строително-монтажни работи по обособени позиции. Предвидени са основен и текущ ремонт на улици в Разград и по населените места на територията на общината и изграждане на алеи в новия гробищен парк. В рамките на града става дума за улиците Стефан Караджа, Руен, Вардар, Явашов, част от Трапезица и на подхода към ЖП Гарата. В отделни обособени позиции на обявената обществена поръчка са включени две големи улици. Едната от тях е Жеравна, която е много натоварена и обслужва пътникопотока потока към най-големия жилищен комплекс Орел в града. Там се предвижда да бъде направен основен ремонт в участък от Бузлджа до Стамбулиски, което включва и обновяване на тротуарната настилка. По улица Никола Пенев пък ще бъде извършена рехабилитация на уличното платно на улице предстоят и в 12 села на територията на общината. Офертите на кандидатите по обществената поръчка ще се подават до 2 май.